Няма страшно. Автор Иван Хаджидимитров. С очите на душата си рисувам своите дълбоки страхове. Да, тези страхове не са ли отронени зранца от грозда на живота? И в тези страхове светът се свива, все по-малък става и те пускат плътната завеса на прозорците, за да не влиза слънчевата светлина в душата. И докъде ще стигнеш по дългия си път, ако в късчето синьо небе не откриеш цвета на надеждата? И все си обещавам, че ще забравя завинаги вкуса тръпчив на пропуснатото от живота. В кафето черно на нощта се крият черните ни мисли, живеят плътни, тъмни образи, но няма страшно, защото знам, нощта все пак ще свърши и светлолик, денят засмян на прага ми, ще стъпи. И пак на утрото надеждата ще прелети край мен на белия кон на времето. Понякога от мрака чер на моето безсъние към мен поглежда с трескав поглед неизвестното. Опитва се да ме изплаши, но аз не се страхувам, защото не за първи път това се случва. А как от болестите да не се боиш, като те отвретни дебнат, следят внимателно забавената наша крачка, готови да използват и най-малката възможност да се нахвърлят върху нас? Не сме ли ние младите и неукрепнали овошки, върху които да изсипят ледената си слана по пролетното вдъхновение на нашата зеленина? Но няма да се плаша. Няма страшно, защото знам, че пак ще прати провидението засмяно, малко облаче над пътя ми да се усмихне. Каделя бяла на надеждата, на вярата, че всичко пак ще бъде хубаво, задълго. В пролетните цветове на часовете на деня ми жужжат пчели, душите на умрелите, които искат крачката си отново да напълнят с нектара вкусен на живота. Знам, че в кошера им е завинаги запазено малко място и за моята. Но силно се надявам, че все още е твърде рано за това. Все още да имам време да се порадвам на слънчевата светлина, да помечтая. Съблечени от земните си дрехи, дори в студени дни, душите няма да измръзнат. Те, като пчелите, знаят как да оцеляват. Не се плашете. Животът е една планета, сгушена на завет в ръкавите широки на космоса безбрежен. Той е птицата запяла, която времето пресича и прекроява битието по своя мярка. Не вярвайте, че има място за страха на звездните полянки. И може би всяка една от звездите е преодоляна грешка по житейския ни път. Каквото и да ни носи денят, няма страшно. Нека си мислим, че слънцето за нас изгрява и лъчите му ще осветяват пътеката, по която само ние крачим. Не се страхувайте, застанали между светлината и мрака, между смъртта и живота, когато падат всичките илюзии, когато безсънието си превърнем в будност, когато в хаоса душата полети безцелно. Все някой миг целта ще се намери. Понякога усещаме, че земята сякаш не ни иска, небето също. И в такива мигове се питам, къде е мястото ни? Има мигове, в които земята майка се бунтува. Наказвани с вода и огън, с свлачища, подскача трескаво като необязден кон, обхваната от земетръсите на безпокойството си. От нас завинаги да се отръска сякаш иска, така сме и дотегнали с ненаситната си алчност за какво ли не. Когато облаци изпият светлината на слънцето и сърдити ветрове обрулят птиците от клоните небесни, не се страхувайте. Страхът е лош съветник и деформира зрението ни, действителността изопачава. И по-добре не питайте за къде светът се е забързал, към ново някакво си измерение или шеметно изтича. Самият той едва ли знае. Все някъде ще стигне до своето мечтано място или до абсурда си. Няма страшно. Краят е началото и началото е краят. По средата ние сме. Прекрачваме ту в едното, ту в другото и търсим неуморно мястото си в безкрайното и крайното. Такава е съдбата ни човешка. Страшно няма. Каквото и да става, ще се случи с нас или без нас. Прочел Живко Джуранов.